Сънната апнея е заболяване, при което има многократни прекъсвания на дишането по време на сън, придружени от силно хъркане. Често пациентите подценяват хъркането като обикновено, но всъщност това е състояние, което може да води сериозни последствия за здравето. Прекъсванията на дишането водят до недостиг на кислород, нарушават качеството на съня и реално са причина за сериозни здравословни проблеми. Пациентите са неспокойни, с многобройни събуждания през нощта и сънливост през деня. Симптоми, които много често в началото правят впечатление точно на партньорите им. Съобщават за нощно изпотяване, ставане през нощта до тоалетна, понижено либидо, което нерядко води пациентите към уролог. Събуждат се уморени, с сутрешно главоболие, въпреки че са прекарали достатъчно време в леглото. Сънната апнея е много по-често заболяване при мъжете, отколкото при жените, макар че с течение на годините и настъпването на менопаузата, жените също са сериозно засегнати от самото заболяване. Рискови фактори като затлъстяване и повишена вратна обиколка са най-сериозни за развитието на самото заболяване. Ако забележите подобни симптоми при вас или ваш близък, определено е момент, в който да потърсите лекарска помощ и възможност за диагностициране на сънна апнея.